Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители, в следващото епизодче на Rise of the Tomb Raider. Продължаваме точно от мястото, където приключихме с Лара миналия път. Дайте да действаме. Имаше доста екшън. А предчувствам, че сега екшъна ще продължи и в това епизодче. Желая на всички приятно гледане. Надявам се, че играта ви кефи, уважаеми зрители. Така, дайте сега да продължаваме насам. Така, да видиме какво ще ни представи играта и какво ни очаква напред. Така. Ооо, тук почваме с екшън, уважаеми зрители, директно. Директно пръсвам. Пръсвам. Враговете, включи само не ми замери тук с някакви гранати, защото ще пръсна ушите. Така. Крафтваме тук, набързо. На лопче. Айде. Ооо, той избяга. Ооо, коляното. Така, така хилче. Коляното. Само не замеря пич, защото ще дойде и грозно ще убива. Разбрали ме? Не се кри там. Кажи се. Кажи се, че ще... Айде. Айде на някак. Добре. Това го смачкахме. Чакай, оптимист. Ела тук. Айде. Така, с кирката пръсна. Добре. Тук сме фул. Тук. Патрони. Окей. Чакай. Батчица с броня ли бе? С щит? То само така трябва да бие. Браса. Оо, то беше лесно. Той апгрейдите си има значение, уважаеми зрители, защото без апгрейди. Така. Окей. Всичко сме фул. Така. Май отка. Team 5, we're heading into the catacombs. Need some backup here. Got it. On our way. Грубо ли да ги пръсвам, уважаеми зрители, или? Директно, айде. Идиалка. Ама идват още. Сега ще ги взрига. Айде. Момяците. Така. Чакай. Той е добра. Леко. Чакай. Не. Какво ще дигат много зрители? Обкажават ли? Леко. Другото няма да ми паза. Не. Бягай, чакай на някак. Стой, убивам това. Леко. Така. Айде. Давай. Чакай. Шит. Дайте бягам малко тук. Така, двама. Умирай. Добре. Един и идва още един. Добре. Чакай. Айде бе. Парче. Кюче. Какво правиш ти тука бе? Чакай. Прикриваме се. Така. Айде. Hostile spotted.
Бабче сте. И двама ли сте? Добре ли ще щит един бещит? Да го прикрива. Чакай, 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 чакай. Бягай, бягай, бягай. Ех, нямам хил. Жени зрите, това не е добре, че нямам хил. Трябва да убиеме това с автомата. Айде, падай. Е, сега ще зареждам веднага, нали? Тази се. Добре, че той същото е бавен. Чакай, маня. Айде, помпацио. Айде пак. Айде пак. Така. Леле, нямам хил. То с помпата е мой, но... Не, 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 бягай. Не. Бутано. Не. Пребини, уважаеми зрители. Сега ще го пръсна. Е, сега ще го. Чакай се. Маняк, стой. Така трябва да взривиме. А, чакай, чакай, чакай. Е, сега ще го правим. С тея. Айде. Това не може да го взривим. Да, бе. Какъв той ще ти бе. Стрелите с гранатата на ги пръст. Оу, не, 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 нямаме хил. Не. Ударната вълна само да ни убие, друго не мога да стане. Така. Ръката, пич. Така. С когото убивам, пич. Сега тук на котка и мишка ли ще само шубика? Не. Уууу, ще трябва да дебнеме момента. Да доджнеме. Неговата атака. Чакай, ме бутей, маняк. Така. Айде! Ще го дебнем, уважаеми зрители, така. За да може да го победиме. Я кръчето. Оставе! Заклещването в... Колоните. Дай патроните тук. Чакай, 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 чакай. Добре. А, как се пази градината? Чакай, чакай, само не искам да умираме втори път. Не. Айде, до тук беше пич. Добре. Yes, уважаеми зрители. Джейкоб. They're gone. Кацинче. I fear this battle is far from over. Will you tell me more about this place? You've earned that much. Come with me. In ancient times, our prophet brought the divine source to this valley. My ancestors built Katesh to protect it from the outside world. To what end? What is the divine source, Jacob? An artifact from a time long forgotten. We believe it holds a fragment of God's soul. Legend tells us those who beheld the source were granted immortality. Others have always been drawn here, seeking its power. Trinity. Yes. They
They seek to spread their darkness across the world. With the source, their soldiers would be unstoppable. Then help me find it before they do. This is not your burden. Of course it is. My father died for this. You can't fill the emptiness inside you, Lara. You can only set it free. I'm gonna find it. With or without you. С тебе или без тебе, Джейкъб, ние ще утърсиме артефакта, така че явно. София, let me go. I have to do what I can. Разбира се. You spilled blood for us. I want to help. You know where the atlas is. Казвай къде е. In the archives below. В катедралата. But we won't follow you there. Why? What will I find? There are others. The darkest ones. They will kill any who trespass. My father believes they will stop Trinity. Някакви други ли има? I know. Освен Trinity. Here. Take this. It will help you reach the cathedral. Thank you. Ай. Оу, ние ли сме, уважаеми зрители? Ние сме. Продължаваме. Така. Back to the forest. Добре, айде. Добре. Ще мятаме брадичката ли, бе? Кирката. О, значи... Чакай. While air... А, докато съм във въздуха, трябва да го метна. Добре. Ууу. Нов метод на придвижване, уважаеми зрители, което усложнява ситуацията ни доста. Защото ако се замотаме с хвърлянето, явно самото придвижване в нататъчната фаза на играта ще е по-трудно. И затова се изисква то нов стил, нови умения. Аха. Нов начин на придвижване. Значи скачваме и мятаме. Мале. Леко. Добре. Ще му навикнем, уважаеми зрители. Добре. Така, сега какво беше сега тук? Скачваме и мятаме. Добре, бе. Направихме го. Окей. До тук беше изи. Тук. О. Плеснахме се. Тук. Така. Добре. Тук мятаме и се хващаме с... Добре. Е. О, добре. Добре. Мисля, че го сванах, уважаеми зрители. Lara, как стават нещата? Уоу, много яка гледката. Тук са изпипали нещата, вижте катедралата там. Явно натам трябва да стигнем, уважаеми зрители. Но първо... Кампфайрче. Тук. Точка.
имаме на... Да. Три възможности, така. A duty handed down from the past. But I see a people who simply want to live in peace. I believe it's time for them to let go of the past. Адреналин. Айде, адреналин ще. If I can find the Atlas, it might lead to the divine source. Ще намерим Атласа, разбира се. I can take it away from here. They wouldn't have to suffer anymore. Така. They could share the burden of the truth with the world. But if all this leads to nothing, I don't know what I'll do. Идеално. Е така. Така ще сме за сега, уважаеми зрители. Продължаваме. Без да се мутаеме. Отваряме кутията. И продължаваме напред към... катедралата на... скалите. Така. Добре. Дайте ви ме, запомнили ли сме? Уоу! Добре. Запомнили сме. Окей, леко само. Дайте тук да вземе някакви работи за нас. Кутията. Книга. Добре. Я тук. Пера ли има? Айде де. Така. Фу. Добре. Тук. Бравос. О, идеално. Фу, окей. Мисля, че сме окей. Така. Давай сега. Бро. Екстра. Надолу. Тоя фенер. Плясваме го. Айде. Мапа. Добре. Мапа е апгрейнат. Надолу. Плюснахме се във водата ли бе? Мале, мале, мале. Ти? А, ти си у нашите. Добре. Става маняк. Жив сме, как? Окей, ще бъдем внимателни. Айде, Ларче. Връщаме се натам към селището. Тук има от тия. Окупирали са територията. Чего? И се да те плясна. Леко, айде. Тихо, тихо, тихо. Я се скри тук. Кри се, кри се, Ларче. А, така. Добре. Тука. Явно стелт ще играе, уважаеми зрители. Стелт, стелт, стелт. Че иначе как да стане? Така, ладно, тука са. Бая. How long you been on the payroll? A few months. This is my first web work assignment. It's been too long since I was in the field. I got rusty. You? Been with Gossip for just about a year now.
had an old war buddy to vouch for me. Before that I was working for the Ако ми подпалиме. Тук са доста. Така, добре. Ще трябва ги нападаме с това. Не го уцелих. И сега какво? Сега ще пробва да ме гонат тия. А, веднага бушис. Стига, бе. Тук двама. О, пич, само не ми идва толкова с него, че ще пръсне. Ева, ева. Ева малко по-близко. Не. Сега всички ще дойдат тук, ще ме видят. Маняците. Ева тук. Check the bushes. Сега ще видиш check the bushes. Ева тук. In the bushes. Пич, ти нищо. Ей, той е бруниран другия. Check in the bushes. Тихо, видяхме. Не видят, че е много леко маняк. Чакай, заминаваш. Тихо. Не. Не с това. Така че, не, бягай. Оф, няма хил. Не. Не, чакай, дай тук на кафе, бягай. Не. Не, това не видя. Крис е тука. Само това ли остана, уважаеми зрители? Не ме убивай. Чакай, бе. Маняк. Умирам тая. Крис е тука малко. О, добре. Избихме ги. Хилче ми трябва, уважаем зрители. Дай тия храст. Идеално. Сега пак ми трябва. Така. Добре. Тия ги избих тук. Навътре сме. Окей. Добре, щом сме навътре? Само тук някой да не се е скрил. Че... Ял тук. Записчето. Тук. Презареждане. Фул. Не се смеси фул тук. Как гледам. От всичко имаме. Добре. Тук. Фу, тук имаме злато. Руда. Така, тихо сега. Обжаваме. Мале, уважаваме. Остава тук, бе, това селище тия са го... Шет. Хиляди божими зрители. Какво правим? Тихо. Тука. Окей. Тихо, не ме виждате. Ай, са от тия батчиците с броните. Ой, там ще ми взривява направо. Или? Ай, маняк.
И двама запалихме. Как ще не виждам маняк? Чакай. Умирай. Умирал съм. Кой ме стреля, бе? Откъде ме стреляте, бе? Чакай, маняк. Не. Как не за тъпто, бе? Мали три, бе. Умирай. Не. Умирай, бе. Не е добре това. Добре. Дайте пак. Така. Идваме то трима. Са много. Поне десетина са. Я да го взривиме това. Айде! Тихо. Имате си компания, разбира се. Оцеляли. Е, как ще не видиш, бе, маняк? Чакай, бе, не мога да оцеля, бе, маняк. Е, да, бе. Е, ти не би изривиш вас, бе. Мръсници ли си други някакви? Ела, ти казвам. Не бе долу, нямам сил, държам зрители. Е, да, и тука двама. Тига, бе, мира, бе, маняк. Ех. Оф, уважаеми зрители, тегава работата. Как го минаме тук, бе? Как да стане? Взривявам ги пак тия. Да се надяваме то да не ме види тоя път. Скачваме и се криеме. Тихо, сега никой не ме видя. Check the bushes. Само in the bushes, нема бе. Изроди мръсни. Така. Стига бе, то са всички ще идват тука. Не. Ах, да. Забрадиха ми отчакали тия. Ай, маняк. Поне ти ще загинеш. Incoming. Видя. Не. Чакай. Криси, лапче. Не. Стига, маняк. Няма. Изрод, мраза. Бягай. Нагоре. Нагоре, тихо, не виждате. Не. Чакай, бе. Къде? Там няма никой, само ги издивихме. Я бягаме. Я тук нагоре. Тихо. Не ме цели. Визор мръсен. Как да бъде тука? Не. Не мога да се прицели. Трудно. Добре. Безполезно. Чакай, кой стреля, бе? Къде стреляте? Тихо, що се качи тук, бе, маняк? Не. Чакай. Оф. Тегаво, бе. Уже им зрители. Дай пак. Как го направим това? Не, ма тия там добре така. Крием се. Тук ако имаш още една туба, ще ги пръсне тия, но няма. Така, окей, крием се тук. Watch the bushes. Само in the bushes няма да е. Where, пиче? Ела, пиче, виж къде е. Оли! И пак ме видях. Чакай, не. Бягай тук. Те са мушнеме. Не.
Не, так, умираме, уважаваме зли. Убиваме го, ама не убиват нас. Оф. Това ще бъде тук, края на днешния епизод, уважаваме зли. Чао, чао!